Хайде днес да си направим една високопротеинова салата с тиквички. За целта съм нарязала на купчета 2 тиквички. Отделно съм си приготвила пармезан, скир, сол, котич, сух чесън и малко копър. За целта ще добавя цялата кутийка котич, след това 2 лъжици от скира, ще осоля, ще добавя една малка лъжичка чесън на прах, ще добавя ситно нарязания копър и ще разбъркам. Към тиквичките ще настържа малко пармезан. Направя го докато са още топли и са в съда от ерфрайера, за да мога след това да разбъркам ето така. А когато всички съставки са в купичката, разбъркваме, така че соса да покрие всички тиквички. На финала имаме една много бърза и много вкусна салата с тиквички, котич и скир, която освен като предястие може да се използва и като основно ястие, стига да бъде в оптимално количество, разбира се.